6, философа. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската обществена телевизия. Това е предаването на Гората. Аз се казвам Тони Стоев. И отново тази седмица по покана на господин Ангел Гранчаров ще бъдем около час заедно да разискваме една тема. Темата, която избрах, е род или отбор, както е изписано. И ще ви разкажа моите мисли най-напред. След това ще имате възможност да се включите с обаждания. Този път мой гост, така да кажа, е домакинът на телевизия, Пловдивска обществена телевизия, господин Евгений Тодоров. И се надявам да проведем един интересен разговор с него. Интересен за вас, зрителите, и за всеки един от нас. Сега да кажа няколко думи. Току-що бях поканен. Извинявам се, ако съм дошъл на някои хора в повече, но сядам тук, за да подкрепя нашия сравнително нов водещ. Това му е второ предаване. И Ангел Гранчаро преди малко ми написа дали имам нещо против. Той да участва, надявам се, че няма да е последно. Тъй като първото предаване го гледах и ми хареса. Но сега, преди да тръгнем към темата, ще те помоля, кажи някои думи за себе си, да знаят хората кой си. Добре, ами аз съм от Пловдив, роден съм 74-та година, сега съм на 47 години. По принцип, интересите ми, така като млад, бяха в областта на информационните технологии. Това съм учил тук в Пловдив, мога да кажа, дори не в София или не в чужбина. Вече имаше такава специалност и след това имах така реализация в тая област. Напоследък обаче, последните години, се интересувам от по-различни теми. Най-общо казано, мога да кажа, природа, естествени или пък обществени взаимоотношения. И сега точно всъщност тази тема, която избрах, е точно, мога да кажа, дори сблъсък на двата подхода. За естествения подход, който е от природата, и обществения, който ни налага градския начин на живот. Сега някои хора сигурно си питат, а защо си решил да седнеш пред камерата? Ами честно казано... Защото пари няма, някой зрител да не мисли, че сме го купили от някъде. Да, значи аз дълго време бях поканван и по други поводи от господин Ангел Гранчаров да участвам като гост. Разисквали сме с него така в частни разговори на различни теми, даже мога да кажа и в обществени, защото сме били в най-различни групи и общности тук в града. И постепенно някакси мога да кажа... Той те зареби. Може и така да се каже, да. Добре, искам да предупредя, че тъй като това мое участие така дойде малко неочаквано, след малко имам една среща, може да изляза и да вляза, не знам. Но за сега слушам род или отбор, интересен въпрос. Да, както ме попита господин Тодоров, какво имам предвид под думата род, става въпрос за роднините, нали, на всеки човек. Най-малкото има майка и баща. И в какъв контекст е, нали, този избор или отбор? Ами напоследък, може би всички сте чули за идеята на новия министър-председател за новото правителство да бъде избран А отборът на България. В такъв смисъл имам предвид думата отбор. Тоест в управлението на страната да бъде вкаран елита, така да кажа, най-добрите като отбор. Но на какъв признак биха били избрани тези хора или вече те са избрани? Дали това да бъде на някакъв признак по тяхна компетентност в дадена област? Естествено, това е така сега и по закон. Или да бъдат, примерно, роднините на господин Кирил Петков. За пример ще дам това, което сме учили, смятам, всички съвременици в училище, че на времето, когато е създавана българската държава тук на Балканския полуостров,
водещите племена, да речем най-вече прабългарското племе, както сме го учили по история, самото то е било водено от хански или кански род. Тоест, роднините на Кана изпълняват функция на държавна администрация. Не някакви хора, които са подбрани, нали, по професионални компетенции, а точно роднините на Кана, които естествено трябва да са способни, но на първо място са роднини на монарха. Това, нали, това е аспектът, от който поставям въпроса. Дали ние сега предпочитаме роднинството в обществените взаимоотношения или други, нали, други признаци са водещи, когато избираме хора, които да водят обществото. За пример също мога да дам и един интересен така, в тая връзка случай, който се, нали, за пореден път може би стана известен миналата година с новия стар президент на републиката. Той беше обвиняван, че като ръководител на, мисля, че военно-въздушните сили, е назначил съпругата си или може би жената, с която живее, на някакъв пост в същото ведомство, което той оглавява. И сега, въпросът ми е такъв, ние, българите, хората, които живеем в тая страна и се считаме за съпричастни, как гледаме на тази постъпка, ако е вярна, ако наистина е така, че човек, който е на висша позиция в обществото, привлича жена си да му помага, да му съдейства. Или не би трябвало да привлича съпругата си или жена си, а по-скоро трябва да избира човек, който му съдейства по друг признак. Нали, компетенция, най-различни други неща, но, както между другото е по закон, който действа в България, няма право да избира нито жена си, нито сина си или дъщеря си, общо взето близки роднини, няма право да назначи в собственото си ведомство, понеже това би било конфликт на интереси, както се казва сега. Така, може да доразвия темата, малко да се върна назад, да. С по-ранни спомени. И съм мислил върху тази тема и съм наблюдавал още в онези времена, на соца, да кажем. Това са първо, значи първия кръг е семейственост. Да. Жена, деца, майка, баща. След това идва роднинството. Да. Може би малко по-далече така са братчелите, защото първите братовчели са в по-тесния кръг, но има втори и трети. Да. След това идва селските. От селото. Да. И най-яркият пример е правишките селски. И тъй като познавам хора от Правец, които не бяха роднини с Тодор Живков, но само тъй като са от Правец, те на много опорни места в София имат свои хора. Имах един със студент, който се оправи всичко, защото неговия чичо е от Правец и е секретар на градския комитет и за всяко нещо отива, той се обажда на друг от Правец. Така, в Пловдив, одеве говорихме, имаше по времето на Антон Югов кръг, някакъв кръг, така се говориш, аз съм бил дете на македонците, те също един друг си помагаха. В началото на 80-те години ли беше, в Смолян имаше един първи секретар на партията, Величко Караджов, ако не се лъжа, който беше от село Ливочево. И тогава се говореше, че ливочевци са завзели властта. И имаше бунт в оне време, разбира се, за това не беше ясно, но Тодор Живков прати свой човек, за да ги сдобрява ливочевци срещу антиливочевци и победи, ливочевци победиха. И по телевизията първа новина беше, че се гласува за доверие. Наскоро тук беше кандидат кмет на една община Пловдивска и той казва, и там родовете е много важно, нали? С кои родове се свързал, с големи, малки, да. И така. Още нещо,
който му озадачи преди, ей сега ще дойде, преди сигурно 7-8 години, се говореше за една помашка партия, ако си спомняш, и този, който нашумя, тогава като лидер, беше тук в нашото студио, с това седнахме да си говорим, и той каза нещо, което много ме озадачи. До ден днешен в България има 12 стари фамилии, от които зависи всичко. Викам, кои са тебе? Няма да ти кажа, но да знаеш, вика, че тези родовете още играят роля. Вижте. Ние докарахме Симеон Саско-Бургоцки, старите фамилии. Някои от тях са явно помашки, да. Други са да. Християнски. Та, ето тези работи се сетих. Сега ти продължаваш, да. Аз излизам за 10 минути и пак ще се бъде. Добре. Ще взема повод от това, което каза господин Евгений Тодоров за привличането на родения цар Симеон Саско-Бургоцки, за да се включи отново в българския политически живот. Той стана министър-председател. Но неговия род също е показателно как се включва в българския политически и обществен живот. А именно, че през 19 век е поканен рода на кобурготите, да, нали, техен принц да стане като княз на България. Тоест, пак става въпрос за родов принцип, който обаче е на европейско ниво. Значи България не е могла да излъчи дали на родов или на друг признак управляващ монарх. Такава е била все още тенденцията в Европа и за България да има монарх, а не да бъде република с парламентарно управление. Та България, избирайки монарх, не се спира на никой от българските родове, но пък се спира на европейски, така да го нарека, род. А именно Саско-Бургоцки. Малко преди това, няколко години преди това, когато, нали, е всъщност възстановена българската държава, Руската империя, която извършва тази дейност предимно, на практика повлиява до голяма степен да има друг първи княз, който също така е нали, близък роднина и на руския император, и на други монархически родове в Европа. Та на практика не е толкова отдавна, когато по този признак са избирани въобще нали, управляващи в поне българското общество. Сега оттам нататък, нали, имало е принцове, нали, които са, или принцеси, които са синове и дъщери на монарсите в тази най-нова българска държава. Те вероятно са имали някакви обществени функции, дори може би държавни. Това може да се провери така или иначе, аз го поставям по принцип като въпрос. Тоест, като споменавам го като идея, със сигурност най-малкото обществени функции до днешен, ако гледаме други действащи монархи, имат включително и принцовете и принцесите. И те се включват в този обществен живот, включително може би и по задължение. Напоследък, нали, от друга гледна точка, ако гледаме британската монархия, можем да забележим, че там имаше, така мога да кажа, обратното течение. Представители на семейството, което управлява, на монархическия род, се оттеглят от пряко участие в държавните си функции. Въобще в управлението на страната, в обществени държавни постове и предпочитат да живеят по така граждански живот. И ще включа първи зрител. Ало.
Ало, добър ден. Искам да попитам господин Гранчаров къде е? Господин Гранчаров е в страната, доколкото ми е известно на мен, в България. Не мога да ви кажа точно в момента къде се намира, но по принцип беше, може би, до вчера в Пловдив. Да, благодаря. Моля. Сега, в случая мога да кажа, че аз съм избран на отборен принцип да вода това предаване. Просто, както казах и малко по-рано, нали, познавам господин Гранчаров. Ще включа още един зрител, заповядайте. Ще включа още един зрител, заповядайте. Ще включа... Ало, добър ден. Заповядайте. Да, здравейте. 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 Поздравявам ви с появяването ви и с това, което говорите до момента. Да. Вие давате позиви, че ще бъдете един коректен и справедлив човек. Ще се върна малко за монархията. Да. Ще се върна малко за монархията. Ще припомня няколко неща на българските граждани в момента. Да. Че когато е дошъл Фердинанд, Стамболов е казал една некрасива фраза по отношение на него. И ако ми позволите, ще кажа, че нещо на България, като на майката, е свършено. Mm-hmm. Ами... Така, и той го доказва действително с първата национална катастрофа. Това е политиката на монархията. Да. Продължаваме с, нали, когато той е вече абдикирал и дори краде короната на държавата, която е платена от държавата. Да. И той идва с два куфара, а си отива с 36 вагона. Това е за българската монархия. Тя не е българска монархия. Щом си отива, как би била българска? Момент. И продължаваме. Втора национална катастрофа. Тази лисича политика, защото Борис е наречен лисица. Да. Така, и той си е мислил, че може да си спаси монархията, но не е успял. И накрая на така наречения Симеон дойде тук да ни си пази 800 дена. Една такава супа, която беше червено-монархическа. Да. Червено-монархическа. Така че просто това са срамни хора. Трябва да припомня нещо друго в историята. И когато главата на Чарлз е отрезана от Кромуел, английската монархия, и той сега има там един черен паметник. Да. Паметник. Но той е останал като човека, който е направил дългия парламент. И парламентът, това значи присъствие. Знаете ли кой е въвел магистър и бакалавър? Не, кажете. Оливър. Той двамата си военачалници, които са били, един е бил файтунджия, а другия е бил месар. Ясно. Така, и той ги прави магистри, а всички капитани от армията му ги прави бакалаври. И Оливър Кромуел е човека, който обединява сегашната голяма Британия, Грейт Британ,
като завладява окончателно Ирландия и Шотландия. Уелс и ги, той е победител и той прави държавата Великобритания. Да. Но ние нямаме нито един държавник, нито един, който говоря хора, които управляват държавата, който да е направил нещо за да. Дори най-старателният Стамболов. Стамболов е бил уличен в грабеж на изселници в Турция на земи. А Стамболийски, когато е убит в вилата си в Славовица, е намерена една стая с не чували, с банкноти. Банкноти. Да. Това са. И момент, продължавам. Да. Продължавам с земеделците, които си мислиха, че с Отечествения фронт могат да станат нещо, но това е такава една руско-съветска червена история, при която Интернационала вкара еди какво си. Да. И Стамбулийски затова си отиди, защото не знаеше къде се намира. Той е такъв пазарджийски учител, учил малко във Франция, завършил агрономство, недовършил и мислеше, че да, земеделието е номер едно. Цитирам Клемансо. Да. Когато един народ загуби всичко, той трябва да се наведе към земята. Поне все още земя. Това е поклон за присъствие и да разбере, че силата е там. Да. Нищо друго не може да се случи. Ние вървим по един път, който е написан от други хора. Те са не българи. Да. Дано, просто много говорих, не искам да говоря повече. Дано ви да сте човек, който да говори истината. Надявам се. Поздравявам ви с присъствието, харесвате ми, прекрасни сте, говорите истината. Добре, благодаря. Благодаря ви за това включване. Така, ами... Ще добавя още нещо. С две думи само, че нали, като става въпрос за хора, които са били монарси или на висши държавни постове и са обогатявали за себе си, всъщност от гледна точка на техния род това може би не е толкова лошо, защото най-малкото рода се обогатява, както бяха дадени примери. Сега вече обществото като цяло, държавата и така нататък, може да има друго мнение. Но точно това е идеята на днешния въпрос. Ние какво предпочитаме, какво избираме. Пак включвам зрител. Заповядайте. Здравейте, Живко Желев. Здравейте, господин Желев. Възмутен съм от обаждането на многословния гражданин, който тръгна от турското робство, отиде в Англия при Кромуел, после се върна в България, та при Стамболов, та при Стамбулийски и така нататък. Господине, ако още ме чувате, помолете Евгений Тодоров да ви даде един свободен час и излезте на екрана и тогава се разпростирайте в многопройните си познания. Това предаване не е направено, за да вземе някой думата и да говори 15 минути неща, които аз поне лично всичките ги съм ги чувал 1000 пъти и ги знам. Не ми показвайте своето знание и незнание, а се явете на екрана и аз, Живко Желев, ви го казвам, че ще ви слушам с голям интерес. Колега, само едно уточнение. Да. Много кратко е зададен въпроса. Род или отбор? Да. За рода на Кромуел или на Стамбулийски ли ще говорим? Или за отбора Марек, или за отбора Спукана топка от село Драндарево?
малко по-добре обяснете какво искате аз да ви кажа, ако успея да се включа пак преди онзи многословния гражданин. Приятен ден. Добре, благодаря. Значи, повтарям може би и ще развия и двете тези за рода най-напред. Става въпрос за случая, когато, примерно, имаме избор да участваме в общностна дейност, в някакво начинание, дали частна фирма ще бъде, дали някаква обществена дейност, дали държавна служба, държавен пост, ръководен пост в държавата. Когато избираме хората, с които да вършим дейността, дали първия принцип, признак, по който ги избираме, да бъде родовия признак, дали те са наши роднини или нечии роднини, на един и същ човек, да речем, най-вече наши роднини, и нали, на тях да възлагаме обществените постове, държавните длъжности, на тях да разчитаме, просто най-напред, защото те са ни роднини, близки, както се казва, кръвта вода не става, няма да ни предадат и ние няма да ги предадем. И това да е водещото, когато сме ги избирали и ги поддържаме на съответните постове, позиции и така нататък. Или когато избираме същите такива постове, позиции в обществото, в частната си фирма, може би, да предпочитаме най-напред хората да бъдат избирани или да ги избираме по признак компетентност, това, че може би знаем за тях чрез документи или чрез свидетелство на други хора, че се справят много добре в дадени области. Зависи. Нали, като използваме думата отбор, може пряко да става въпрос за спортен отбор, който в който да избираме, нали, футболисти, примерно, които знаем, че са добри футболисти, доказали си се и така нататък. Между другото, тук ще вмъкна една история, която аз на времето бях чел в една книжка за един чешки отбор, в който участват само роднини, т.е. само братя. Бащата в едно семейство отглежда 11 сина, и ги прави всичките футболисти. И обучава ги, той става треньор на отбора, и този отбор започва да участва в клубни първенства. И според както беше историята в тая книжка, нали, тя най-вероятно е художествена измислица, но така или иначе в тази история се разказваше как този отбор от 11 братя спечелва всичките възможни първенства и става най-големия, най-великият отбор на света, побеждава всички и даже разпространява футбола като игра на места, където не са чували за футбол, някъде по земята, и като отбор от братя успява да се справи в невероятни условия. От другата страна, то всъщност това са и двете страни, хем отбор, хем род. Но от гледна точка на рода ще върна така това, което казах и в началото за държавата на българите, която е основана тук на Балканския полуостров, както знаем от историята, преди около 1300-400 години. Може да има и други факти, които не са много известни, не са възприети много от историците. Аз цитирам най-общо известните. И така, тогавашната българска държава, основана от прабългари, е имала такава структура според тези известни сведения, че е имало един водещ род. Известно е, че даже се знае как се казва, че тогавашният водещ род се казва Дулу. И това какво означава? Различни длъжности в държавата, като примерно военноначалник и така нататък, се заемат от роднини на монарха, на кана. И
той разчита на тях от една страна като способни хора за съответната длъжност, но най-вече защото са му роднини, може би братя, братовчеди и така нататък. Тогава общо взето длъжностите са били заемани от мъже предимно, или може би абсолютно всички. И така, примерно известна е титла, и даже между другото се наричат и титли тези длъжности, те не са точно длъжности в обществен смисъл, те са и титли явно като нали, част от семейството, от рода на монарха. Та, известна е титла, примерно Кафхан. И доколкото на мен поне ми е известно, всякакви такива постове, титли са били заемани от близки роднини на Кана. И в по-късни така, векове, така или иначе са известни такива факти, че дори мога да кажа по спомени, в българското царство, което е било в 14 век, всъщност е имало три най-малко български царства, които всъщност са били оглавявани от роднини. Тоест, монарха на едното царство е брат или братовчет на монарха от другото царство. Така, отново имаме обаждане от зрител. Ало, добър ден! Неуспешно този път. И така, от тази гледна точка на практика се случва, се е случвало, че водещи родове са изпълнявали обществените функции в държавата и на различни други обществени функции. Между другото, тук се сещам за религията и за църквата по това време. Ако някой има сведения, също може да се включи да каже дали в църквата, която имала много по-водещо значение на времето, в обществото е имало така родов подбор, да го кажа. Тоест, дали когато дадени двама души са родни, това значи, че единия би предпочел с другия да бъде участник заедно в църквата на съответен пост или ще търси друг признак. И така стигаме и до съвремието. Както казах пак по-рано, наскоро чухме от вече избрания министър-председател, че търси или неговата група търси отбора на България, който да стане правителство на държавата и да се справя най-добре за България, за българите. И като става въпрос за отбор, това значи хора, които са подбрани според техните качества в дадената насока, в дадената област. Дали ще е вътрешни, външни работи, икономика, здравеопазване, образование и така нататък. Тук се сещам за финансите, така да го нарека, т.е. все пак, въпреки че не е известно да са роднини, господин Кирил Петков и господин Асен Василев са близки от преди да явно да влезат в политиката. И тук може би има един такъв признак, че господин Асен Василев отговаря и на това, че е познат или приближен най-малкото на избрания за министър-председател. Сега, естествено, аз нямам предвид да оспорвам нали, качествата на господин Асен Василев като министър на финансите. Просто съпоставям нещата, как биват избирани и особено в сегашната ситуация, в съвремието,
хора на ръководни постове или на всякакви постове. Дали водещия принцип е това, че са роднини, че са наши роднини, ако ние правим избора, или това, че те са компетентни и способни в дадена насока. Включвам отново зрител. Ало, добър ден. Здравейте, вече на телефона. Здравейте. Аз още от комунистическо време при социализма, ето другаря Живков, дъщеря си, сега си Владко назначи в управлението. Само това ли е? Други примери мога да ви дам. Да. Ето от фамилията Бокови в момента. Иван Гешев, той, който е главен прокурор, е внук на Иван Михайлов, бившия армейски генерал. Питаха тази Нора Нанева, лека и пръстя се отиди преди един месец. Mm-hmm. Какво ще работят? Това преди години ваши дъщери. И как ще работят? Ще работят депутати. Значи всички вътре в парламента, до сега ще си младите, не мога да кажа, но другите всички си на ЦК-то, на държавна сигурност, внуци, дъщери, синове, всички са и такови като земещакови. Всичко е така и наредено, че хора от народа много рядко или правилно, ако е от града на правице, може той от правец, както значи може да се намери хубава работа и така беше и за Тон Югов, всичките са възкари, случайни хора няма в управлението на властта. Благодаря ви. Ясно, благодаря. Добре, надявам се вече да е станало ясно, аз мога и още веднъж да или допълнително да изяснявам. Сега, ясно, че имаме примери, които показват, че са избирани и са назначавани на държавни най-малкото постове, хора, които са роднини на тези, които вече са били избрани на ръководни постове. И по този начин администрацията така става, се запълва с хора, които са свързани по друг признак, освен че са компетентни професионалисти в дадената област. Та въпросът ми е това за нас какво означава, т.е. какво е отношението на нашето общество към този подход. Това добро ли е или лошо? Това води ли до по-добри резултати за нас всички или може би не? Ние предпочитаме ли го, харесваме ли го, избираме ли го? Или, примерно, казваме, че всички трябва да са само професионалисти или на първо място професионалисти, а както е и според сегашен действащ закон в България, това, че дадени хора са роднини, на практика е пречка те да вземат близки длъжности или свързани длъжности в държавната администрация. Имам предвид закона за предотвратяване на конфликт на интереси, който изключва възможността началник в дадена институция да назначи съпругата си, сина си, дъщеря си, братовчет си, майка си, баща си на съответен свързан с него пост, примерно като подчинен в тази институция. Сега, тук е въпроса какъв ефект би имал това. Нали, ако той назначи човек, който познава от детство, примерно братовчет си, и знае, че може да разчита на него. На първо място, че може да разчита на него. Познава го, знае му, може да се каже и положителни, и може би отрицателни страни, но все пак разчита на него, познава го достатъчно добре и го привлича на съответната длъжност. Но това, че е братовчет, по сегашния закон е пречка. И въпросът ми е, ние напоследък обществото явно ги приема такива закони. Това води ли до нещо по-добро? Тоест хората да не са си роднини в държавната администрация, даже да бъдат да избягван на роднинството. И това дали води до по-добри резултати или може би стария принцип, който цитирах от по-древни български държави, когато на практика цялата администрация е била избирана на роднински принцип.
Сега ще дам и още един пример. Преди няколко години, всъщност преди около 9 години, имах възможността да посетя държавата, така да го нарека тогава, Косово, тук близо до България. Тя все още не беше в, нали, така пълноценна държава, по-скоро имаше европейска администрация по това време. И аз така разглеждах, запознах се до някаква степен с това какво се случва в тази страна. И когато си тръгвах оттам обратно към България, имах възможността да пътувам заедно с един българин полицай. Т.е. той беше част от администрацията на Косово, европейската администрация. И ми разказваше, този човек ми разказваше от своята професионална област какво се случва с Косово. Нещо, което ми разказа, нали, понеже той е полицай, ми разказа за престъпните кланове на Косово и ми каза, че всъщност към онзи момент, преди около 9 години, косовската мафия всъщност е водеща в Европа, дори не само на Балканите, а в Европа, като каза се, че държи така наречени канали за трафик на най-различни неща, на наркотици, на оръжие, на хора. И ми обясняваше как е възможно това нещо, нали, как толкова са успешни косовските мафиоти, и ми казваше, че всъщност има пример как даден клан се състои само от братя, от 10 човека братя, които са родени от една и съща майка. Тези хора си имат пълно доверие и на практика при тях няма издънки. И такава една организация, макар и нелегална, незаконна, е успешна в тогавашната си дейност. И отново господин Евгений Тодоров е с нас. Аз си свърших работата. Доколкото слушах от апаратната, има. И без мен се оправиш, нали? Ами, за сега да, но също и вашето мнение е интересно. За Косово искам да кажа, аз може би съм разказвал на времето, когато още беше войната там и една българска изследователка, беше там и написа едни много интересни записки, които излезаха в някакъв не много такъв специализиран сайт, и точно тя разказва и като пълна илюзия, че в основата е примерно Хашим Тачи и неговите такова. Вика, в основата са едни белобради старейшини, които вечер се събират, идва Хашим Тачи, тя ми викат, утре ще нападнеш Ерикос, и той като слушам и изпълнява. И другото, още по-интересното, е, че когато започна да се изселват масово от Косово заради войната. И отидаха в Македония, ако си спомниш, там имаше един лагер, дето ние карахме храни, и ги даваха по екраните и ни тълпи върват забрадени в кълта, и ние мислим, че това е нещо стихийно. А се оказа, че е много организирано. Старците, първо университетските преподаватели, спортистите, майстори на спорт, елита на нацията го припращат в Македония да оцелее. Майките с децата след това викат страхотен ред да оцелее елита на нацията. Та така. Yeah. Сега, този роднинския принцип, нали, е характерен за едни цивилизации, съвремени, по-различни, като кое е Саудитска Арабия, къде там всичките са роднини. И разбира се, как ти каза, за мафиите, Дон Корлеони, всички знаем, да. Оцело Корлеони, нали? Дженовезе, оцело, не знам се кое, сицилианската мафия. Разбира се, и някои са тесно 10 братя, други имат и братовчеди, но трети са просто селски, както казах. Да. Но общо взето, това е характерно за едни
по-ниско развити цивилизационни форми, но съществуват и днес и са здрави, очевидно. И до ден днешен, да. Всъщност, като стана въпрос за селски, на практика селата в България, може би все още, но особено едно време, са били едни големи родове или други така групи. Няколко рода. Няколко рода, които си взаимодействат, нали? Примерно женеца по мъжеци. Макар че ние не сме от най-лошите примери на Балканите, където има умерта, нали? Но все пак има стари родови връжди, които и до ден днешен... Някакси. Те са избледнели, де, но съществуват, разбира се. Има още един кръг, го забравих, съученици. Едно време беше много силен, сега едва ли. Да. Но аз съм бил свидетел, когато един човек каза, бе, трябва ми много услуга, еди, каква си ще е при един съученик и се уреждат нещата. Тези съученически братства изглежда по едно време бяха по... Спомням си един наш комшия, обикновен техник, да кажем, някакъв. И почина, Бог да го прости, преди години, а негов съученик беше секретар на окръжния комитет на партията. И вдовицата, като канеше на погребението, вика, бе, аз се обада и на този голям човек тогава. За всеки да знае, че е починал, секретарът дойде на погребението на своя съученик, те са вече на 60 години, отдавна, уважи го. Ясно. Добре, имаме още зрители на телефона. Добър ден. Ало? Ало? Да. Евгений, здравей, Живко, за да се обажда, вече поздравих твоя събеседник. Здравейте пак. Сега, темата род или отбор, според мен, трябва да се разшири до понятието номенклатура. Защото както родът може да създаде номенклатура, така и отборът, или по-точно екипът, създаден на поредните избори, също започва да създава своя номенклатура. Да. През средата на миналия век, един, той Евгений сигурно му знае името, един голям активист, участвал били в, дори в политбюро на Сръбската комунистическа партия, на име Джилъс, издаде една книга, в която много ясно, точно, защото той е бил във върховете на управлението, много ясно, точно формира как се създава номенклатурата, т.е. се обяснява как се създава номенклатурата, какви са нивата на нейното формиране от върха до най-низките слоеве в социалистическото югославско общество, макар че той коментира като цяло социализма, включително и Съветския съюз, и много ясно обяснява Джилъс, че няма как да не се създаде такава, той я нарича управляваща класа, която няма нищо общо нито с работническата класа, нито с производителите на селския труд, нито с прослойката на интелигенцията. Защото, казва, тя застава на върха от името и в идеите на бъдещето щастие на нацията, на народа, на народите в света и така нататък. И Джилъс, когато издава тази книга, и тя се разпространява почти тайно в повечето социалистически страни, внася едно голямо, един голям страх, едно голямо вълнение в управляващите по това време комунистически управления във всичките тогавашни социалистически държави. Така че род или отбор не винаги върши работа. Важното е номенклатурата, господа. А тя не винаги се създава от отбора или от рода. Тя се създава от самишленици, които са разбрали, че ако бъдат включени в тази номенклатура, те ще са на върха на управлението и ще бъдат поставени при най-добри условия те и тяхните семейства в своя живот. Приятен ден, слушам ви с удоволствие. Да, благодаря ви. Те, аз не съм крил, че съм бил номенклатурчик. И то... Имаше различни номенклатури. Да. На градския комитет на партии, те бяха партийна банка кадри. На градския комитет, на окръжния комитет и на централния комитет. Дали имаше към политбюро още по-тесен кръг, не знам. И познавам общо взето системата и съм попълвал анкетен лист за номенклатурчик. Съжалявам, че това беше
към 80-та година ли беше, и тогава нямаше ксерокси да си го разпечатам, да остане за поколението. В този анкетен лист, кой аз бях на 25 години, и просто ставам завеждаш редакция, ама съм само аз. Нямам началник, но съм завеждаш. И там в някакви списъци завеждаш редакция в БНТ, става, влиза в номенклатурата. Това беше принцип. На някакви нива задължително. За главен редактор в БНТ или Пловдив, вече си към ЦК в номенклатурата и така. И на листа имаше въпроси. Участвали сте в септемврийското въстание? То ни беше актуализиран 30 години. Били ли сте арестуван от полицията? Как сте се държали в ареста? И били ли сте партиза? И такива пасма. И за съжаление, не знам дали някъде се пази този лист. И аз това съм го описал в една книга. Попълвам си аз анкетния лист и ми казва, че отидеш на 7-я етаж партийния дом, 4-та стая. Отивам, ранен следове, чукам и накрая един възрастен човечец, който явно спи вътре, звит на пенсиониран партизанин, нали, за да бъдеш шеф на отдела. А аз това време съм на 25 години с дънчици, първите ми дънки на 25 години, широк колан и косичка, така, Битлз. И той ме поглежда и какво искаш, бе, момче? И аз подам листа, викам, аз съм вече номенклатура. И той вика, що ми такива станаха номенклатура, отиди нашата партия. И така забих първия пирон ковчега на партията. На номенклатурната държава. Това номенклатурната, значи това е нещо казано, е база кадри, които не само по професионален принцип, но и по лоялност евентуално. Али никой не знае доколко си лоялен. И има смисъл от тази работа, защото, ето виждаме при рязка смяна на властта, има дефицит на кадри и някой път попадат случайни хора. Сега ти първо ще видим от новите управлячи, че се окаже някой случайен. Докато там общо взето тази банка кадри, хората се наблюдаваха и ако се издъниш, ако те заподозрят, че нещо крадеш, даже ако ходиш чужда булка и там ти се пише някъде, сигурно. Така, това беше, значи, един характерен подбор в тоталитарната система, който сигурно всички страни е съществувал. Да, то и към съвремието също има някакъв признак за подбор. Аз, доколкото мисля, че стана известно, сегашното управление, до голяма степен подбора на кадри е благодарение на предишен така подбор. Имало е някакъв курс, който да, е харвардски курс в Софийския университет. И то ясно каза и открито, Кирил Петков, че те разчитам на хора, защото ги познавам. Да, да. Всъщност, обаче може да има още 1000 по-кадърни от тях, ама те не са били в този курс, нали? Трудно е. Да, да. Системата на подбора е... Значи аз от една страна, както е, нали, ясно, че отбора се подбира по качества, но както казвате, трябва да бъдат и познати хората. Най-малкото на този, който ги избира, а по възможности на обществото. Естествено, най-познати на даден човек са неговите близки роднини. Особено ако е по-млад, познава майка си, баща си, братя, сестри и така нататък. Впоследствие вече, когато се запознава и с други хора, вече може да разчита и на тях. Освен това, когато прави обществен избор, нали, кого да назначи на даден пост, трябва да разчита и на това, че човека, да, от една страна трябва да бъде компетентен, но също така да бъде прият и от обществото, нали, за да може да се сработи с съответните хора в дадената област. Сега да кажа нещо интересно, мисля, за отбора. Да. За сформирането на отбора, може би в буквалния смисъл. В онези времена, за които разкрайвам БНТ, имахме или в края на 80-те години един директор, Константин Дуфев, Бог да го прости, който беше дълги години кореспондент в Москва на Народна младеж.
и написа една книга за съветските космонавти. И се беше срещал и много пъти беше ходил в градчето там, космическото, и познаваше много интервюта и така. И разказваше, че един много сериозен въпрос е сформирането на отбора при груповите полети. Когато са, примерно, са трима вече по-късните години и трябва 3 месеца да живеят в ей толкова пространство. А не могат да, някои от тях са непоносимо се създава. И за това проектоотборите, да ги наричем, ги карат да спят в една стая по 1 година или 6 месеца, да ги видят дали ще издържат. И ако почват се карат, не разтурват отбора. Така че има и някакви тънки психологически особености при формирането на отбора. Да, между другото се сещам тук една подробност за сегашния национален отбор на България. Поне в един от мачовете, доколкото си спомням, наскоро бяха включени 2 двойки близнаци дори. Братя, които играеха на терена в един и същ момент. Тоест, случва се и такъв подбор. Дали е целенасочено, може би има някаква връзка, особено когато са близнаци, да ги движат заедно, да ги включват заедно в отбора и така нататък. Но има такъв факт към момента в българския национален отбор по футбол. Така, дава знак, че трябва да привършваме. Надявам се, че ставаш част от нашия отбор, винаги когато с Ангел там сега се разберете, с интересна тема. Си добре дошъл, както и всички, които искат да се включат в нашия отбор. Добре. Последен зрител. Да. Ало? Ало, чуваме ли се? Май не. Ало? Да, чувам се. Добре, чудесно. Заповядайте. Да, чувам се. Добре. Мисля, че чувам се. Да. Темата е много добра. Радвам се. Аз по принцип съм психологически противник на Зайко Зелев. Но искам да ви поздравя с истината, която се опитвате да кажете. Радвам се, че се появявате на екрана и очаквам непрекъснато вашето присъствие. Темата е много страшна, тя е наглед много проста, но е много сложна. И просто нещата не са такива, каквито трябва да се кажат. Има време, няма да бързам. Добре. А пък на Зайко Зелев съм му приготвил, извинявайте за сметъцото. Едни сталински бутуши. Едни цигански шалвари. И една червена рубашка с буньоновка. Обаче той трябва да разбере, че времето на тези неща е минало, и ако е действително философ, трябва да прецени, че трябва да промени поведението си. Поздравявам го. Умно момче, но просто е много объркан. А за вас просто само аплаузи. За вас аплаузи. Добре, благодаря. Да сте жив и здрав, просто да давате тон на хората, които трябва да умеят, да могат да мислят. Чудесно. Защото докато не мислят, работата не става с емоции. Благодаря ви, господине, не ви знам и ви чуша. Тони Стоев се казва. Много съм доволен. Добре, благодаря и аз. До чуване. И довиждане, уважаеми зрители, от нас в Пловдивската обществена телевизия.